Май ще е най-добре да се правим, че нищо това не е ставало. Да, със сигурност. Със сигурност нищо не се е случило. Точно. Все пак и двамата сме женени, аз имаме деца. Едно да е ясно. Аз обичам жена си. Да, разбирам те. Да, тя е моята стара. Просто с нощи, нали, имахме да празнуваме. Стана голям купон, какво да направим? Бяхме пияни двамата. Случват се такива неща. Да, така е. Макар че аз пих само 2 бири. Но той аз като се замисля, май пих само една безалкохолна мента. Брат, ако разкаеш на някой за това, ще те убия. Я по-спокойно, да мислиш, че аз искам да се разчуи. Пък и освен това, изобщо не ми хареса. Ти да не си мислиш, че на мен ми хареса, бе. Изобщо даже. Така ли? Тогава за кого викаш цяла вечер? Да мога да не развалям настроението. Да, бе. Аз взема да се хоря тогава. Това сега означава ли, че повече няма да го правим? Точно така. Никога повече. Ко правите, бе? Момчета, къде тръгнахте? Няма ли да продължаваме? И без това сме платили за цяла вечер. Ако искаш,